Здравейте, уважаеми зрители на здравния подкаст на агенция Блиц. Намираме се в кабинета на доцент доктор Бисер Бончев. Той е заместник-началник на клиниката по ортопедия и травматология в Университетска болница София Мед, където работи от самото начало на създаването на болницата. Доктор на медицинските науки с 25 годишен стаж. Извършва ендопротезиране на големи стави, тазобедрена, колянна, лакътна, раменна и на малки стави в областта на ръката и на китката. Специализирал е в Лондон, Болоня, Маастрихт, Инсбург. Но сега е по-добре да минем на въпроса, защото мисля, че у всеки у вас дреме питането какво би се случило с моята тазобедрена или колянна става. Какво означава ендопротезиране и с какво се отличава? Ендопротезирането на големи стави е операция, която започва началото започва преди, може би, вече близо 50 години. И ние, ортопедите, казваме, че може би една от най-благодатните операции, защото често пъти става въпрос за хора с затруднена подвижност, след чупвания, с лошо качество на живот, болка, както казах, лошо движение. И сменяйки тазобедрена става, например, пациента на втория ден, на първия, на втория ден след операцията е изправен, ходи с патерици и не може да повярва често пъти на резултатът от една операция, от която той се е страхувал, слушал е всякакви градски легенди, да кажем най-общо, колко е трудно, колко е опасно, колко е страшно. Добре, а при какви симптоми човек трябва да се обърне към ортопед? При проблеми в ставата, конкретен вид болка, има ли който да ни насочи, че трябва да отидем на доктор? Последните, може би повече от 10-15 години, българският пациент се научи в общи линии да се ориентира кога има проблеми с ставите. Това може да се каже ясно, защото най-вероятно и медиите и всичко останало позволиха той да се запознае с отделни симптоми, които са предизвикани от проблеми с ставите. Аз казвам така, когато болката започна да пречи на ежедневието на един човек, той трябва да се обърне вече към лекар. Дали става въпрос само за ортопедичен проблем или често пъти съчетание с неврологичен подобен, това вече е въпрос на преглед и на решение от страна на ортопеда. Доколко зависи от костната плътност и от коя възраст нататък трябва да се прави профилактичен преглед на тази плътност? Значи, костната плътност е състояние, което често пъти знаем, че засяга жените след менопауза или може и в по-млада възраст, вследствие като страничен проблем от лечение с кортикостероиди или като клинична картина от някакво друго заболяване, което нарушава костната плътност. До голяма степен костната плътност няма някакво отношение към самото състояние на ставата като става. Основните фактори, които са отговорни за качеството и за доброто състояние на една става, тазобедрена, колянна, глезена, това е самата механика на ставата, формата, конгруентността на ставата. Конгруентността е това състояние, при което се плъзгат равни повърхности една спрямо друга, няма някакви конфликти костни и доброто качество на хрущяла, на мускулите около ставата и така. Така че костната плътност е състояние, което няма толкова сериозно отношение към самата функция на ставата. А иначе, кога трябва да се следи за една костна плътност? Най-общо, жените трябва да се следят след менопауза и в интерес на истината, пак последните 10-15 години има различни програми, които се пресяват и се правят и се диспансеризират подобни пациенти, още от личните лекари, от колегите ревматолози, от колегите ендокринолози. В общи линии остеопорозата е повече в техния домен,
защото става въпрос за едно по-генерализирано състояние. Докато ние ортопедите се малко сме по-локални, ние се занимаваме с отделния проблем. Съществува такава една мантра, пийте вода, защото иначе тялото си я взима точно от течността около ставата и така направо си летите към смяна на става. Има ли такова нещо? Както вие се изразихте, това са такива неща, абсолютно не се... Градски легенди, това са несериозни. Е, нутриционистите много така съветват. Няма такова нещо. Няма. За проблеми на ставите са освен възрастови изменения, травматични състояния, посттравматични, някои системни заболявания, като псориазис, като подагра, като лупус, така нече системни заболявания, те могат да дадат отражение върху ставите. Вродени деформации, вродени деформитети, някои състояния в юношеска възраст, които също могат да доведат при определени, при рязко израстване може да получат проблеми с растежния хрущял, който в последствие да увреди ставата. А има ли някакви хронични заболявания, освен псориазиса, които могат да дадат някакво отражение? Самият процес на устаряване на ставата, което е една част от устаряването на целия организъм, е така наречената артрозна болест. Това е част от износването на ставата. Както казах, подаграта. Подаграта е бич за ставите. Освен, че предизвикат силна болка, образуването на така наречените подагрозни тофи, които са едни пясъчни, пикочна киселина се натрупва вътре в ставата и унищожава ставния хрущял. Това са такива системни заболявания, които увреждат ставите много рязко. А може ли един шип, примерно, да увреди ставата? Шипът е следствие на увредата на ставата. Тоест, това, което пак част от пациентите казват, докторе, аз нямам износа на става, ме ми казаха, че имам шипове. Самото износване на ставата, самата артрозна болест, има различни клинични белези. Един от клиничните белези е образуването на така наречените остеофити или шипове на прието гражданство. Другото е промяна на конкурентността, както казах, на ставата. Примерно кълбото се нарушава, не е вече толкова хубаво обло, не се плъзга правилно в ямката при движение, започва да се получава някъде конфликт. Така че това са нещата. А наднорменото тегло? Наднорменото тегло е причина номер едно за колядно ендопротезиране. Дълги години Европа и България имаме повече тазобедрени ендопротези, за разлика от щатите, които повече от 25 години на първо место са коленното ендопротезиране, по проста причина, че наднорменото тегло идва от щатите към нас. Да, казват, че 1 килограм отгоре натоварва с 3 килограма стават колянната. Ми, това пак не мога да го кажа. Някакво изследване. Ясни цифри, но последните 3-4 години се забелязва рязко увеличаване на коленното ендопротезиране. Заради затлъстяемостта, заради лошата физическа култура на голяма част от народа и така. А има ли, примерно, някакви поддържащи терапии, гимнастики, диети, които да отложат смяната на ставата? Разбира се, тук са така наречените, влизат в сила така наречените хондропротектори. Това са препарати, които в себе си съдържат определени съставни съставки, които подобряват функцията и възстановяват до някъде самия ставен хрущял. Те биват през устата, може да приемат перорални препарати, може да се слагат вътреставни инжекции с подобни неща. Та, за колаген ли става дума? Не само колаген, хиалуронова киселина, глюкозамини, всичките тези, които са, от които е съставен де-факто хиалидния хрущял, който е покритието на костните повърхности в една става. Така че имаме такива препарати. Разбира се, с какво темпо и с каква скоро ще се движи една увредена става, колко бързо ще се уврежда, това също зависи индивидуално. Пак килограми, качество на живот, как се физическа култура. Има хора, които примерно болки в коленете, начални износвания на ставите, пациентът започва да ограничава своята активност заради болката.
оттам съответно се влиза в така наречения циркулус вициозус, порочен кръг. Имобилизация, качване на килограми, още имобилизация, натискане на ставите и това се завърта, завърта, завърта в този порочен кръг, докато стигнем до протезиране. Вие казахте, че в България повече се сменят тазобедрени стави. Все още повече тазобедрени. И то така битува и в общото обществено пространство. Абе, тук като те видят състави, веднага ти сменят тазобедрената става. Ми вижте сега, нещата страшно много се промениха. Аз съм роден в Етрополе. Знаем, може би знаете, или част от хората знаят, да, че в Етрополе беше първата сериозна клиника по ендопротезиране с производство, съответно на стави, говоря в края на 70-те, началото на 80-те години. И аз съм си карал всички стажове от 85-та година в тая клиника първо и пред мен се промени цялата, така, мога да кажа, голяма част от технологията на ендопротезирането. От една операция, която екипа, който я правеше, беше 5 човека, нали, затваря се операционната зала, днеска ще се прави ендопротеза, цялата болница знае, кръв се подготвя, пациента след операцията лежи 10 дни на мърда, после го изправяме, ходи 3 месеца с патерици. Сега нещата се промениха драматично, много. Първо самите ендопротези като качество, като оперативна техника, различни възможности, нови достъпи, мини-инвазивни и стандартните, но много по-различни от това, което бяха преди, благодарение, разбира се, на нови инструменти. И това промени цялото отношение към износването на нистави, за счупвания, причинки и такива неща. По проста причина, че едни операции коригиращи, които се правеха преди 20 години, да кажем, и които служиха след операцията, стават една става, дали колянна или тазобедрена, служише на пациента примерно още 10 години, но с определени проблеми в движението, с определени оплаквания. И тогава се стигаше до ендопротезиране. Сега знаеме, тъй като предвидимостта на една операция е много ясна, ние знаеме какво ще постигнем в общи линии. Нещата и голяма част от пациентите вече не искат коригиращи операции и казват по-добре още една година и да влизам да отивам на ендопротезиране. А от степента на износване ли зависи подбора на вида на ставата, защото има титаниеви, керамични, не знам си какви вие ги знаете, значи, повече, или от платежоспособността на пациент? Всичко заедно, съжаление. После с две-три думи дори ще искам да поговорим за платежоспособността и за плащанията. И за здравната каса. Да, здравната каса, нали, малко по-така внимателно да ни се скарат, но първото за самата ендопротеза, каква тип ендопротеза се сложи, това трябва да вземе решение ортопеда заедно с пациента. Каква е твое телосложението, каква е формата, какво е типът увреда. Защо? Защото при едри, здрави мъже 120-130 кг не можеш да сложиш става с късо стъбло, примерно. Примерно, нали, това е, ако кажем, че е модел на една стандартна става, имаме стави, които са с къси стъбла. Това те се слагат предимно при по-млади хора. Тяхната цел е, ако нещо се случи, счупване или бъдеще, някаква се налага ревизия на стъблото, тогава да може да се проблема да бъде решен с стандартна става. А не да отиваме на така наречените ревизионни стави, които са дълги, стигат почти до коляното, много по-скъпи от отделни компоненти. И това, което ви казах, нали, това трябва да вземе решението, да го вземат ортопеда заедно с пациента. Аз винаги казвам и го обяснявам това нещо на пациента. За вас, според мен, е това, това, това. Едни хора могат да си го позволят, за съжаление, други не винаги. Защото, за съжаление, от вече, може би, повече от 20 години клинични пътеки, сумата, която се реимбурсира от касата, не е мръднала. И ни 1080 лева за безциментна става. Примерно при 5000 и 7000 цена. Да. Значи всички знаем какви са били цените 2000-та година, 2003-2004, когато влезнаха ендопротезирането и касата започна да дава 1080 лева с ДДС. А това е за ставата, а не за по пътеката за труда на хирург? Не.
примерно ендопротезата струва 5000 лева, хубава става, 5000 лева, касата дава 1080 лева, другото трябва да бъде копеймент от страна на пациента. Може да стигнем до проблеме. Това е голям проблем с плащанията и не знам как не можем да го решим толкова години. Примерно, тук имаме проблеми с хора, които са дори онкологично болни. Това е също нещо, което съм се опитвал да го поставям и при колеги, и дори с други хора, които някои неща и решения в здравеопазването и не само се взимат от тях. Съм споменавал, няма ли дискриминация към едни пациенти онкологични, които получават най-добрата молекула за химиотерапия или лъчетерапия и всичко. А когато получат счупване на бедрената шийка от метастаза или от костен тумор, пациентът трябва да се извади да си плати. Наистина има дискриминация. Тук мисля, че местото е и на всички знайни и незнайни асоциации на онкологичните болни, които отдавна трябваше да вземат някакво отношение по този въпрос. Защото става въпрос за увредени болни с лични преживявания на техните близки и идвайки тук ние не мога да помогнем. А вие поне се занимавате и с ревизионно ендопротезиране. В кои случаи се налага повторна операция на поставена вече става? В смисъл, може ли да е лекарска грешка или просто е някаква особеност на тялото? Не, тук не е толкова лекарска грешка. Тук имаме две основни причини за ревизионно ендопротезиране. Първата основна причина е, за съжаление, така наречените инфекциозни осложнения. Има статистика в целия свят 0,1-0,5%, независимо дали става въпрос за Щатите или става въпрос за България, инфекция. Някой стегля късата клечка на инфекция. За съжаление, инфекция. Това е свързано и с общото състояние на пациента, пушачи, диабети, придружаващи проблеми, но за съжаление се получават. И това е една от причините за ревизионно ендопротезиране. В такива случаи най-често се вади ставата, поставя се антибиотична става или и чака се пак някакъв период от време, инфекцията да се овладее и след това може да се влезе и да се направи, да се завърши операция. А същата става ли се поставя или нова? Не, нова става, не може да използва. Става втора употреба, няма? Няма. И другата основна причина е така нареченото асептично разхлабване. Нали? Това е ако е септично следствие на инфекциозен процес, а асептичното е следствие на нарушаване на връзката между куста и ставата. Това е най-често при така наречените циментови стави или лепени стави. Допреди 10-12 години огромния процент от пациентите получаваха така наречената циментова става с лепене. При тях връзката между цимента и коста и протезата се нарушава между 12-13-15 година. И това е една от причините, бавно и постепенно настъпва този процес и това е една от причините за ревизионното ендопротезиране. При безциментните стави това до голяма степен липсва. Няма го този проблем. И затова ние работиме вече предимно безциментно ендопротезиране, което дава възможност пациента да се движи с една става 25-30 години. Говорим за такъв период на преживяемост на една става. Но тези циментовите, за съжаление, създават проблеми. А пациентът как може да разбере по какви симптоми, че трябва да отиде на лекар? Висока температура в септичния случай? Да, септичния случай, висока температура, но не толкова високата температура. Тук повече клиничната картина, зачервяване на оперативната рана или самата рана зараства по-бавно, кунците са свалени, има някаква секреция, минава 1-2-3 месеца. Болка, няма такъв добър светъл период, нали, пациента не се чувства комфортно. И съответно, като се направят клиничните тестове, реактивен протеин, утайки и тия неща, те обикновено се хващат. Може да се направи пункция на ставата, да се види дали може да се изкара пунктат, който да се съответно посее и да и покаже какъв е бактерият, който предизвиква проблема. А в другия случай просто болка, предполагам. Другото е болка,
примерно при ставата може да почне да потъва. Тоест, тъй като циментът е по-твърд, когато става въпрос за цимент на разслабена става, циментът е по-твърд от коста и бавно и постепенно той започва да износва коста. Изтрива я. И коста става една по-широка, мека и ставата започва да потъва. Кръка се скъсява, ограничават се движенията. И като казахме, нали, от двете основни причини за ревизионно ендопротезиране, и третата, която е най, така да кажем, баналната, това е при така наречените перипротезни фрактури. Пациент има фрактура, има протеза, пада, отива, кара ски или нещо в планината, пада, или бабата вкъщи някъде пада и чупи бедрото около ставата. Бедро, коляно и така. И съответно тази става вече не изпълнява функцията си. Трябва да се направи ревизия, да се извади тая става и се сложи друг тип ендопротеза. Аз като жена ме гложди въпроса, а когато е скъсен кръка, когато се постави нова става, той удължава ли се? Да, в огромния процент от случаите успяваме да възстановим дължината на кръка. Повече от 4 см обаче не може, защото има хора с много големи скъсявания. Между 3-4 см е максимумът, при който си позволяваме да удължиме кръка, когато става въпрос за тазобедрено ендопротезиране. При коляно няма скъсяване, защото има опасност от увреда на нерва, на седалищния нерв и съответно да се получи някаква пареза и това да опорочи цялата операция. А има ли някаква статистика в какъв процент от случаите на направена операция на сменена става се налага ревизионно ендопротезиране? Ами вижте сега, пак трябва да направим разлика между при кои пациенти, при циментови стави, между може би 10-15% от хората стигат до ревизионно ендопротезиране в един момент на живота си. Част от пациентите по разбираеми причини не стигат, дали няма ги на този свят вече и не стигат до нас. Другите, които са по-дълголетници, е възможно да се получи нещо подобно. В края на нашия разговор, моля, кажете на онези, които ги е страх да си сменят износената става, окуражете ги да го направят, вместо да го цукат и да попадат в онзи порочен кръг, за който споменахте. Нали, обездвижва се и затова не може да ходи и не може да ходи, защото е обездвижен. Малко повече вяра в лекарите, в ортопедите и по-малко да се чете интернет. Да не си поставя диагнози. Да. Благодаря ви много за този разговор. Вие бяхте със здравния подкаст на агенция Blitz.